Един от първите пролетни празници в Народния православния календар е Тодоров ден. Той се отбелязва в първата събота след Сирни заговезни. Този празник е познат още като Конски Великден, защото се празнува най-вече за здравето на конете. В православния календар има общо шестима светци, носещи името Тодор, но в народното съзнание не се прави разлика между тях и се почита свети Тодор в нарочен ден, който е подвижен според Великден, първата събота от поста. Макар и не толкова голям светия покровител, като свети Георги, свети Димитър, свети Николай, свети Тодор взема важна част от народните обичаи и е важен за всички пролетни ритуали, за смяната на зимата с пролета и свързаното с нея плодородие. На този ден, според народните представи, свети Тодор обхожда на своя кон пролетното поле да провери растат ли посевите. Сетне забива копието си в земята, връзва за него коня си, съблича девете си кожуха и отива при Бог да измоли лятото. Затова народът свързва Тодоров ден най-вече с надеждата за плодородие. Жените и мъжете си разпределят обичаите. Централно място вземат младите булки, които започват да се наричат невести и получават правото да месят хляб в мъжовата къща. Изпеченият от тях обреден хляб, с формата на кон или подкова, се мажа с мед и по него се залепва варена царевица. Хлябът се проверява от свекървите и от него се раздава на близките. Този ритуал е важен за сближаването между снахите и свекървите и за приемането на младите булки в семейството. От обредния хляб се слага в ясите на конете, да са здрави и плодородни. Докато раздават хляба, жените дори подскачат и цвилят като коне, за да са плодовити обилите. Младите момичета мият косите си с вода, в която има слама от яслите на конете, за да са лъскави и здрави косите им като конските гриви. След това изливат водата след конете, които поемат към определеното за кошиите място. За кошиите е запазено централно място на Тодоров ден. Докато жените изпълняват своите ритуали, мъжете се подготвят за надбягването с коне. Мъжете стават още в ранни зори, сресват и кичат най-хубавите си коне с шарени конци, маниста и пискюли. На някоя просторна поляна вече е премерено и маркирано трасето на надбягването. Цялото село се е събрало за напрегнатото зрелище. След надбягването, на което печели най-бързият, следва награждаването. Турба хубав зоб, венец, който момите са изплели и не на последно място, с общото уважение и признание. Конниците и победителят правят почетна обиколка из селото, съпроводено с благословия от стопаните. А след това първенецът дава почерпка в своя дом. Както му е редът, всичко завършва с хоро, в центъра на което са ездачите.